Понякога животът ни оформя като скали, твърди отвън, но носещи вътре цели морета от чувства, които малцина виждат. Когато си свикнал да се защитаваш с директност, често забравяш, че тя може да бъде нож с две остриета, оръжие и мост едновременно. Светът не винаги ще разбира твоята вътрешна тишина. Някои ще я бъркат с студенина, други с безразличие. Но истината е, че мирът, който носиш, е сила, която не крещи. То е светлина, която не заслепява, а тихо осветява. Ключът не е да се промениш, за да се харесаш, а да се научиш да превеждаш себе си на езика на другите, без да губиш своята същност. Да знаеш, че гневът ти често е маска на наранено място и че под него има уязвимост, която заслужава разбиране, а не вина. Приеми, че не е нужно да бъдеш забавен, за да бъдеш ценен. Не е нужно да бъдеш винаги силен, за да бъдеш уважаван. Не е нужно да бъдеш винаги разбран, за да бъдеш обичан. Запомни, тишината в теб не е празнота. Тя е дълбочина. И който има смелост да се потопи в нея, ще открие безценни съкровища.